Браво, Сая, браво, мама. Мари! Тук сме в Такаши Мая на 3-4 спирки от къщи. В един мол има едно място за да си играеш и ги докарахме, има 2-3 играчки. Нашите заиграха, не знам колко време се занимават. Друго си е да вървят, да не са само в количка. Преди малко ядахме в Макдоналдс и сега изразходват енергията. Има и телевизор с анимация, ама никакъв интерес. След малко пак.